Здравейте хора! С Майнкрафт не се получи, затова ще играем BTD. Тази игра е с битки. Ето, влизате тук и после очаквате малко, за да ви зареди играта. На мен малко ми е бавно, защото няма много интернет. А тази игра се е направили вече с интернет. Ето, сега зареждам. И нали аз сега почвам, ще ви показвам какво да правя. Така може и ви да научите нещо. И да, сега ще ми даде нещо да направя. Да, парите. Окей. Сега иска да го увелича. Окей. Защо ми казва за много пъти окей? Това не разбирам. Стига да е. Това сигурно нещо иска да ми направи. Окей. И да. И май ще го победя, защото това е тренинга и той няма как да ги спре. Освен ако не пусне нещо. И се искат да пускам червени балони, които са много слаби, па и пускат само по 8. Да. И сега атака. Окей. Хора, това направо много гадно. Много гадно е направено да казва окей. Две маймуни. Увеличи ги, хора. Това е супер. Атака. Май аз ще победя. Да, сигурен съм. Но той направи тежката артилерия. Пускат по 6, но те са два цвята, да ви кажа, хора. Защото виждате ли, като ги пукат, са и червени. Те са такива специални. Сега да пускам... розовите са най-бързи, да ви кажа, защото най-бързо зареждат. Ето, сега трябва да натискам. Ама да, стои. Да, вкарах още един. Остана 28. И да, аз ще победя, защото съм по-силен и мисля да сложа бодли. Бип. И това беше гадно. Да, сега вече ще ги спирам. Окей. Хора се искат да пускам тия черни балони, деца много цветове. Нали пуснах? Абе, няма да кощето. Хора не ми дава да не го сложа, затова какво да правя. Макар че вече сложих. Ето вижте. Дън. Нали имам? Ето така и така. Трябва да пусна това бомбата. Не. Бомбата избухва. После за 400. И съм супер. Готов съм. Един мой приятел ми показа тази игра и той е отключил много неща. Защото той беше на тази игра много силен, но си е изтри, защото и аз не я играя и няма с кой да играя, освен с неговите приятели. Мисля да го атакувам, да събирам за балон, но той ще е доста далеч. И сега ще ми трябват пари. Аз имам 1217, 1496 вече. На тази земя може и да се слагат водни герои, но аз сега почнах да играя и това няма да може. И да. И много забавна тази игра, но е малко тъпо се да натискаш. И да, окей. Да, вече съм 10-то и получих металните балони, които се пускат по 2, 5 е равно на 10. Но пускат доста готини неща, само че
са много бавни. Така мога да ги замая, но пък той ме будил. На bad boy. Да, извинете за това, но тук съм си замислил една музика и да, мога да я избия. И разбрах слабостта на тях. И те, ще пробвам да видя дали са тези. Вау, този има много готини карти. Хора, искам да победа. Остават му 4 кръв и съм победител. Но пък толкова може и да ни се вкарат. Затова ще ми трябва балона, който е на 15 или на 18. Той струва около 5000 и да. С Майнкрафт не се получи, защото света ми се изтри и затова. И сега иска да ги апгрейдна на височина и далечина. То на височина може да стреля всяко нещо. И сега иска да си изхъбя маймунката. Добре, щом искаш, ще изхъбя. Хора, нещо иска да направя. Ето. Добре. И тези. Ето как се намират. Тези балони се намират. Това ще включа. Защото да, аз му две маймунки и го победих, защото му вкарах. Хора, извините, ама тук е малко студено, защото снимам в понеделник 2017. Не знам коя дата, 15 или 16-17 някъде там, може да е много студено. И затова. Много е студено, дъжд валя и затова малко смъркам. Моля ви, кажете, че не ви преча. Не мога да ви чуя, ма казвам. Добре, нинджата е силна, но ще избера това и това. И този е много силен, затова ще го избера. Да не си хабия светкавиците също така. И за да мога да се бия. Да, супер! Той се избира герой още, ама какво да направим? Хора, като изградя тази игра, ще спирам клипа, за да може да пробвам да снимам пак Майнкрафт. Аз ще ви кажа и в Майнкрафт за тази игра, BTD. Време за атака. Сега трябва да го апгрейдна за болтове, не, за машини. Този герой може да пуска машини. Ето, вижте сега. Тук ще се покажа една. Ето, виждате ли тази машинка? Ето тази машинка, той ги пуска. Иначе не може да я продадете. За нищо. И да, това са готини. Този герой е супер готин. Но пък си изхъбявам парите с него. Мога да пусна няколко такива и да го победа. Няма смисъл да пускам нещо друго, защото той си пуска самостоятелно. Ето, виждате ли? Изобщо не виждате балоните. Хора, май трябваше да пусна от 25. Това ще ги пусна. После пусна от 42. Но те се справиха. О, не са. Сега ще пускам сини хора, защото те са по 6 и са по-силни, силни са. Не знам кои са по-силни, 42 или 25, защото и двете са силни. Хора, вкарвам му ги, затова може да го победа. Защото той изобщо не ме е докоснал, аз веднага го побеждавам. Хора, пускам черните, после сините, но аз май го побеждавам. Да, победи го, защото е на 6, на 3, на 1 кръв и на 0. Хора, победих. Супер! И мисля това да е за този клип. Ако сте нови, абонирайте се. В Майнкрафт ни дадахте коментар и се абонираха един човек.
защото ние още сме нови в качването на клипове, но абонирайте се. Ако ви е харесала играта, напишете коментар, дайте палец нагоре и ако го направите, аз много ще се радвам. И до следващия път, може би в Майнкрафт или пак в БТД. До скоро!